Няма. Петколо, капитанин, Петколо, командир. Яваса Петко отстави от звънака, послухай досто. Решили трима родовчани да идат Смолини на мач. Да идат Смолини Родопа, да идат Смолински да край. Пауне фъркат, пауне фъркат, рой, не машка. Пауне фъркат, пауне фъркат, рой, не машко ти, войко. Тит, бързала донака, бързала, некому не казала. Бързала донака, бързала, никому не казала. Така, идва за полицая. От вас като банера. Идва за полицая. Идва за полицая. Давай. Бате Златко. Колега. Аре, бате, на здраве. Идва. Бързала рушка. Айде. Бързала рушка, да. Идва за полицая. От Лъки. Бързала рушка. За господин Соколов. От Лъки. Идва за полицая. За господин Соколов от Лъки. И за господин Хършев. Идва от Лъки. С една бавна песен. Песента Станимака е хубав град. Айде сега. Станимака, ча да си чуя, че присъжва. Айде, бате, на здраве. Айде, Станимака. На гласа. Тиничко. Браво. Пене Петка, но насае. Давай. Зелена очи. Тръп, знаеш. Отишла си едно саза и облече брате очи. И се мене ти саза. О, не сега. О, не долази, кому и са. О, се мене брате очи. О, не сега. Basme çabas, çabas, basme çabas, basme çabas, камъните падат
падат от небето камъните, падат от небето капка ми падна на сърцето. Бас ме чува бас, чичела чевра, дай. Бас ме чува бас, чичела чевас, бас ме чува бас, чичела чевас, бас ме чува бас, чичела чевас. Така, искам да поздравя моя колега Наско. Наско, народно почва. Народно почва. Народно почва. Искам да поздравя моя колега Наско за песента Шинкеле Мари хубава. Я занимали дальми 2 по 500, 2 по 500, цяла хиледарка, чека ти да мила моли, горе Пампорово, горе Пампорово, долу Механаса, от Попова стойна Белолици Попова стойна Белолици дай стой не дай, Белолици дай, дай стой не дай, дай стой не дай, Белолици дай, дай стой не дай. Бастоян от кръчмата излиза. Бастоян от кръчмата излиза. Ние пее пушим, да маджани слушим, да живеят царахошите. Ние пеем пушим, да маджани слушим, да живеят рекати. Ой, киче, киче, ти македонско, моме киче, яво да ти пиша, донкана, знаеш как киче, ти втира, яво да ти пишам, чонкана, знаеш как киче, ти втира. И да я пишем, и да я не пишем, юначе, менема майка, кайно на тебе кому не дава. Ой, киче, киче, ти македонско, моме киче, ява да ти видя, тонкана, знаеш как киче, ти втира. Ява да ти пишам, белконо, лече киче, ти втира. И да я пишеш, и да я не пишеш, юначе, менема майка, кайно на тебе кому не дава. Менема майка, кай, кайно на тебе кому не дава. Половин час не може да знае да чаш. Почни малко. Почни. Почни малко сега. Ти дойди по-само. Почни. Почвам вика. Почни си малко. Почвам. Добре.
Ей, тук. Константин. Нещо на Константин. Коя улица? Ей, слушай. Така! Как ти беше името? Васко. Специално за Васко! Моя фатален ден, който те срещна. Специално за Васко и компанията. Специално за Васко, моя фатален ден. Как кажеш? Константин.